Разногласията в БСП не спират и в седмицата след конгреса на партията. Серия от политически ходове на опозицията днес. Подробностите следват в Посвета и у нас. Ето и другите водещи теми днес. ...49 души от шивашко предприятие Файтос са заразени с COVID-19. Рекорден е броят на новите случаи в Бургаска област, а болниците, които лекуват пациенти с COVID, са пълни. Нов пакет от мерки срещу войната по пътищата. От автомобилната администрация предлагат промени в обучението на шофьорите. Не искаме да създаваме пречки за учебните центрове. Не искаме да фалираме никой. Ние искаме да не се убиват децата на пътя. Доналд Тръмп и Джо Байден лице в лице, малко повече от месец преди президентските избори, двамата претенденти се изправят един срещу друг в първия си телевизионен дебат. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Марина Матева. Здравейте, във вторник, 29 септември, аз съм Даниил Михайлов. БСП остана с 72 депутати. Днес шестима народни представители от левицата обявиха, че напускат парламентарната група. На този фон президентът Румен Радев обяви, че не е свалял политическата си подкрепа от лидера на Българската социалистическа партия Корнелия Нинова. В 83-я ден на протести от ДПС отново призоваха за диалог с цел намиране на изход от политическата криза и обявиха, че в 7 места с частични избори са разгромили ГЕРБ и БСП. А в централата на ГЕРБ премиерът Борисов посрещна новоизбраните кметове от партията и им обеща акцент в новия държавен бюджет да бъдат малките населени места. И подробностите. Трус в БСП. В знак на несъгласие с политиката на Корнелия Нинова, шестима депутати напускат парламентарната група, а петима от тях и партията. Това обявиха самите те в парламент. Напускащите ще завършат мандата си като независими народни представители. От парламентарната група на левицата си тръгват Лало Кирилов, Димитър Стоянов, Георги Андреев, Николай Иванов, Красимир Янков и Валери Жаблянов. Янков и Жаблянов са бивши кандидати за лидерския пост, които след пряк вод на партийните членове загубиха битката с Нинова. И шестимата смятат, че са били проведени едни компрометирани избори за партиен лидер. Освен това, по думите им, партията на Нинова се движи в обратната посока, неразпознаваема за истинските социалисти и под нейно ръководство БСП е на маляла с 30%. След съботно-неделното заседание на 50-тия юбилеен конгрес, БСП доби един завършен вид, моделиран от Нинова през последните 4 години. Тя и обкръжението и наричат това като реформиране и модернизация на партията. По наше определение, това е пълно подчиняване на БСП на едноличното управление. Според напусналите БСП, след тях ще останат неполучения отчет за финансовото състояние на БСП и многобройните жалби за нарушения при избора на председател. Трите поредни изборни загуби и апотеоза в деня на конгрес и началото на втория мандат, в който на проведените частични избори в 19 общини, БСП разгромно загуби срещу ГЕРБ, са обективна оценка за доверието на обществото към БСП. От шестимата единствено Валери Жаблянов не напуска БСП и остава член на партията. Оставам член на партията, защото считам, че именно ръководството на сегашната парламентарна група напусна програмните позиции на Българската социалистическа партия. Сегашното ръководство на парламентарната група и председателя на парламентарната група приеха поредица от решения, без да се консултират с народните представители от БСП, действаха еднолично, като по този начин превърнаха десетки народни представители на партията в заложници на една непоследователна, но системно одесняваща политика. От парламентарната група на БСП обявиха, че ще коментират оттеглянето на шестимата депутати утре в 10 часа в Народното събрание.
След напускането на шестимата социалисти в парламентарната група на БСП остават 72 народни представители. Първоначално в 44-я парламент влязоха 80 червени депутати, но първо беше изключен Спас Панчев. През юли Александър Пълнов напусна групата, след като спецпрокуратурата разпространи негови разговори с обвиняемия Васил Бошков. Президентът Румен Радев не е свалял политическата си подкрепа от лидера на БСП Корнелия Нинова. Това коментира държавният глава в отговор на въпрос за раздялата с началника на кабинета му Калоян Методиев. В телевизионно интервю вчера Методиев разкри, че поводът за отстраняването му е неговото присъствие на тържество с лидера на БСП. Раздялата между президента и началника на кабинета му стана повод за коментари на отношенията между държавния глава и лидера на БСП. Румен Радев не потвърди, но и не отрече причина за разрива с Калоян Методиев да е присъствието му на тържество на Корнелия Нинова. Но коментира лаконично дали симпатизира на вътрешната партийна опозиция. Вижте, не се меся в делата на никоя партия. Многократно съм го заявявал, но и не допускам никой да се меси в моите дела. Вие имате ли проблем с лидера на БСП, която ви подкрепи за президент? Никога не съм снемал своята подкрепа от госпожа Нинова и продължавам да я подкрепям в нейните усилия да превърне БСП в силна опозиция. Защото, неведнъж съм го казвал, без силна, обединена и конструктивна опозиция всяка демокрация залинява. Радев не каза има ли към този момент критики към политиката на Нинова и БСП. Аз отдавна съм заявил, че моите критики са към тези, които управляват. И когато управляват неефективно, когато не управляват и разпиляват ресурсите не в интерес на народа, винаги ще критикувам. Когато БСП вземе властта, разбира се, аз ще критикувам там, където виждам, че нещата не се вършат както трябва. Президентът отново коментира ветото си върху изборното законодателство. Той обясни, че мотивите са аргументирани и подробни. Защо внасяте вето след вето, при положение, че този парламент отхвърля вашите вета върху законопроекта? Това показва липсата на диалог, но не от моя страна. Тук липсата на диалог е от парламента. Президентът се срещна днес с учени в БАН. Подчерта, че България се нуждае от сериозни инвестиции и постоянно развитие на научния капацитет и кризата с COVID-19 го е доказала. Движението за права и свободи призова за диалог с цел намиране на изход от политическата криза, докато не е станало твърде късно. Лидерът на партията изрази задоволство, че са спечелили на първи тур в 7 от общо 24 места на провелите се преди 2 дни частични местни избори. Мустафа Карадайъ осъди действията на протестиращите, които преди няколко дни замереха с яйца централата на партията. Политическата криза може да бъде разрешена само чрез диалог, убеден е лидера на Движението за права и свободи. Спешни и решителни действия с цялата отговорност на политици и държавници, докато не е станало късно. Карадайъ припомни, че партията вече е дала своето предложение в началото на новия политически сезон, оставка на кабинета и президента и съставяне на експертно правителство в рамките на този парламент. Призиване за диалог, за търсене на изход от политическата криза, не го чуха от различните страни на барикадата. От ДПС заявиха също така, че от 24 населени места, в които са се провели частични местни избори, партията е спечелила 7. И ако ползваме терминологията на други политически сили, съвсем категорично можем да кажем, че ДПС разби ГЕРБ и БСП и всички останали в 7 от изборите. Лидера на ДПС коментира изява на премиера с джипа в деня за размисъл. Видяхме в деня за размисъл председателя на ГЕРБ, който в същото време е и премиер, с държавния ресурс да е част от колективното мислене явно. ДПС осъди остро акцията на протестиращите пред централата на партията. Организаторите на протеста, които до вчера бяха клакьори и клиентела на ГЕРБ, днес се сетиха и направиха голямо откритие. Протест срещу властта пред централа на опозицията с поругаване на национални символи. С анти-ДПС кампании, според Карадайъ, нереализирани или кандидат-политици се опитва да акумулират електорална енергия.
Лидерът на НФСБ Валери Симеонов заяви в предаването още от деня, че не се наема да коментира тезите на Ахмед Доган и Мустафа Карадая, тъй като по думите му са, цитирам, трудно разбираеми. За какъв диалог говорят от ДПС, след като предлагат оставката на премиера и президента, попита Симеонов? Според него гражданското недоволство не е протест, а хулигански прояви и неистово желание за власт. Един от акцентите в следващия бюджет на държавата ще бъдат малките населени места. Това обяви премиерът Бойко Борисов, който се срещна с печелилите частичните местни избори кметове от партията. Средствата до година ще се насочват приоритетно в малките населени места за образователна инфраструктура, ВИК и увеличение на доходите на хората. В големите градове се изсипаха милиарди, примерно в София, в другите стотици милиони. Да, стават много хубави. Но в тези селца или по-малки градчета живеят също български граждани, раждат се за радост много деца. Премиерът посрещна новоизбраните кметове в централата на ГЕРБ. Газопровода там ли? Да. Да. Придобивки от придобивка по-хубави. При нашия район спокойно е, няма такива. Казаха преди малко много хора. София не е България, вярно. Проблема ни е с канализацията. Се надяваме утре други ден, живот и здраве. Ние сме зад вас. Исках хората да ви предам, че са плътно зад вас. И успех нататък. Премиерът обеща помощи за населените места, където управниците не са от управляващата партия. Не само където, разбира се, има кметове на ГЕРБ, навсякъде, където липсват детски градини. За децата обмисляме доста да подпомогнеме. Заради постигнатите резултати премиера очаква положителна оценка от хората на следващите избори. Той обясни, че партията му винаги се е стремяла към толерантна кампания, не отвръщали на злобата с злоба, а само с работа. Затова изпечелили убедително в неделя. ГЕРБ не се влияят от никой един човек, а от идеята, политиките, направеното. Българските мюсюлмани вече видяха, че играта със страховете отдавна не е. Приключиха, да, и мюфтийството, и ходжите, и всичко това, което правиме, и породопите, дали Ормана, Кърджалийско, се вижда, така че те и не минават вече тези приказки. Премиерът обещава още един участък от магистрала Хемус да бъде завършен до началото на следващата година, както и да се ускори строежа на пътя Ботевград Видин. Поправка в закона за публичните финанси ще позволи на финансовото министерство при извънредни обстоятелства да надвиши бюджетен дефицит от 3%. До 14 дни всички заинтересовани от тази промяна могат да дадат становището си преди текста да бъде внесен за съгласуване в Министерския съвет. До този момент България спазваше строга бюджетна дисциплина. Европейската комисия обаче даде сигнал, че някои от финансовите параметри могат да бъдат променени с оглед на пандемията от коронавирус. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева коментира в Благоевград, че ветото на президента, което той наложи върху части от изборния кодекс, не е основателно. По думите й трябва да има комбинирано гласуване и с бюлетини, и с машини. Според Караянчева, по-възрастните хора се страхуват да упражняват вота си машинно, а ако пък машината в отдалечено населено място се развали, процесът трябва да бъде спрян, а така се отнема възможността на хората да гласуват. На въпрос дали съжалява за думите си пред актива на ГЕРБ в Лом, Цвета Караянчева отговори. За съжаление не мога да говоря. Мога да кажа, че аз съм изключително емоционален човек. И ако някой е забравил как говорех преди 3 години, аз говоря по този начин, когато съм извън пленарна зала. Пленарна зала трябва да бъде обрана, защото съм представител на институция и аз строго спазвам задълженията си като народен представител. Вижте, идете на митингите и срещите на другите партии и ще видите какво говорят за нас и по какъв начин се изразяват. В такива моменти човек гледа да вдигне градуса на напрежение, на настроението, да мотивира своята членска маса, затова и начина на договорене ми е такъв. Не забравяйте, преди 2017 бях острието на ГЕРБ все пак. Караянчева поиска да говори с протестиращи в Благоевград, но към нея полетяха яйца, придружени с викове мафия и оставка. Охраната я обгради плътно. Караянчева коментира, че искала да се срещне с тях, за да ги пита защо искат оставка и да им каже какво са направили, но очевидно липсва желание за разговор. Към протестите в София, 83-та поредна вечер. Цветелина Катанска включваме оттам. Добър вечер, Цвети.
Добър вечер. Точно в 7:30 след обяд протестиращите блокираха столичния булевард Цар Освободител. И тази вечер се очаква протеста да протече по обичайната схема, а именно в момента текат речите на организаторите, а след това протестиращите ще се отправят на шествие към Орлов мост. Исканията остават същите – оставка на правителството, оставка на главния прокурор и промяна на начина, по който се управлява държавата. По-рано днес организаторите от отровното трио разпространиха и свое съобщение до медиите, в което коментираха своя протест пред централата на ДПС. Оттам изтъкнаха, че въпреки, че протестът е бил пред централата на партията, те държат на правата и свободите на гражданите, независимо от тяхната религия, възраст или пол. Благодарим, Светелина Катанска, за протеста тази вечер. Министерството на отбраната е изпратило заявки за покупка на още 8 нови самолета F-16 от Съединените щати. Стана ясно след среща на премиера Бойко Борисов с представители на американската корпорация Lockheed Martin, до която присъства и посланик Херо Мустафа. Вторият етап от проекта за придобиване на нов изтребител за авиацията ни предвижда покупката на още 8 самолета. Според премиера, страната ни вече осигурила 300 милиона лева за ремонт на авиобазата Граф Игнатиево, където ще бъдат базирани новите самолети. България вече купи 8 изтребителя F-16 от Lockheed за близо 2,2 милиарда лева. България иска и 3 координатни радари и друго модерно въоръжение. И сега към данните за коронавируса. Заразените през последното денонощие са 216. При направени малко над 3300 PCR теста. Процентът положителни от тях е 6,5, а това е пореден пик от последните дни. Бургаска област отбелязва ръст и то рекорден на новозаразени с COVID-19. Само за денонощие регистрираните са общо 64 души. 49 от тях в текстилно предприятие Файтус. Отделенията в морския град обаче са запълнени. Какви мерки се предвиждат? Ще разберем от Давид Сукнаров. Две са болниците в Бургас, които до този момент приемаха за лечение пациенти с доказан COVID-19. Заради нарастването на случаите обаче леглата се оказват недостатъчно. Лекарите предвиждат втора вълна на заразата. За това се търси съдействие от Здравното министерство, някои от частните болници в града да отворят COVID-отделения. Държавната университетска болница и белодробната болница в Бургас, където са настанени общо 44 пациенти с COVID-19, се оказват недостатъчни. Затова кметът на морския град търси съдействие частните болници също да обособят COVID-отделения. Максимално бързо от днес да се подпишат договори за лечение с здравната каса, за да могат да се поемат разходите от здравната ни система, за да може, ако идват нови пациенти от други региони в областния град, да имаме възможност да ги поемаме. Две частни болници откликнаха на молбата, а отнес общинското лечебно заведение Файтус също обособи COVID-отделение. Вътрешно отделение към Бембал Айтус с 25 легла се превръща в COVID-отделение. Ние самите имаме от персонала с положителни тестове за коронавирусна инфекция. Това са две сестри, един лекар и една санитарка в момента, което затруднява неимоверно работата ни. Новото огнище на заразата е именно в Айтус, където с положителен тест се оказаха 49 души от работниците в шивашки цех в промишлената зона на града. След пълна дезинфекция, цехът зад мен остава затворен, а всичките му 75 служители са под домашна карантина. Освен от Айтус, 25 души от заразените работници са от руенското село Зайчар, където преустановяват работа само местата за обществено хранене. Населеното място няма да бъде затворено напълно. Карантината, според мен, и спазването на мерките, носенето на маски може да свърши най-много работа. Абсолютно всички, които са контактни на тези лица, т.е. тяхните семейства, ще бъдат карантинирани. Затягат се и мерките в Бургас по отношение на това спазват ли се всички противоепидемични указания. Ще се проверяват предприятия и институции. Четирима лекари и анестезиолози ще започнат работа в болница Иван Скендеров в Гоце Делчев от 1 октомври. Здравното заведение остана само с един реаниматор, след като доктор Милан Първанов почина от коронавирус, а други двама анестезиолози са в предизвестие за напускане. Доктор Ростислав Енев е млад лекар.
Завършил е анестезиология преди половин година. Той е сред четиримата лекари, които ще помагат на медиците в Гоцеделчевската болница, която се грижи за 70 хиляди жители на четирите общини – Хаджидимово, Сатовча, Гърмен и Гоцеделчев. Ние имаме възможност и желание да отидем да оказим подкрепа в тази ситуация, понеже за тях в момента е много трудно. Доктор Енев работи в столичната болница Света Екатерина, но е готов да изминава повече от 200 км на ден в помощ на лекарите в Гоцеделчев. Ще направя каквото имам възможност, зависи от мен, така че да се улесни там положението. Мога да хора за няколко дни в месец. Болницата Света Екатерина от 13 години помага на тази в Гоцеделчев. Още преди 3 месеца са изпратили техен реаниматор да помага в условията на COVID-пандемията. Ще се увеличат малко дежурствата на колегите, които работят тук, но така или иначе ние знаем каква е нашата отговорност като университетска болница. В болницата в Гоцеделчев се надяват от Здравното министерство да им помогнат за изготвянето на допълнително споразумение с Здравната каса, за да могат да сключват договори по клинични пътеки след напускането на двамата реаниматори. Относно медицинския персонал, община Гоцеделчев има много добра програма, която подпомага специализацията на специализантите. Очакваме в следващите 3 до 4 години 17 човека млади лекари да започнат работа в болницата. Гоцеделчевската болница оказва лекарска помощ не само на пациенти от района, но и на жители от Смолянска област. Здравното заведение е важно за местните, тъй като повечето от селата са високопланински и са доста отдалечени от областния град. COVID и образование сега. От началото на учебната година 110 ученици и деца от детските градини с положителни проби за коронавирус съобщиха от Просветното министерство. Заразените учители са 74. А в София над 400 ученици избраха тази година да учат електронно от вкъщи. Причините – децата имат различни заболявания или родителите им се страхуват да не се заразят с COVID-19. В момента децата не участват пряко в учебния процес, а обещаните от Просветното министерство 15 центъра за обучение все още не работят. С подробностите Елияна Димитрова. Здравей! Здравейте! Опитахме се да разберем колко точно ученици и как се обучават електронно от къщи. За съжаление, Просветното министерство не ни предостави обобщени данни за цялата страна, но в столицата тези ученици са около 425. Около 200 деца се обучават така заради различни заболявания, а пък още 225 по желание на техните родители. А сред тези деца по неизвестни причини най-много са шестокласниците, те са 42. Училището пък с най-много деца, които учат електронно по желание от вкъщи, е столичното 138 училище в Слатина. Там децата са 10. Но най-големия въпрос сега е, след като се обучават по този начин, дали децата ще бъдат добре подготвени. Вижте още в репортажа. Столичното 32-ро училище, 7 ученици се обучават електронно от вкъщи. 4 от тях по здравословни причини, а 3 по желание на родителите им. Радка Караджова е учител по български език и литература и преподава на един от учениците седмокласник. Това става асинхронно, т.е. след като приключи с другите ученици, тя му изпраща материали, а той се обучава сам или с помощта на родителите си. За съжаление, нямам живия досег с детето, не мога винаги да разбера дали всичко е ясно и тук проблем, разбира се, става и за двете страни. Въпреки че има камери в стаите, тук казва, че 7-те ученици не могат да се обучават синхронно с другите деца от класа си, като слушат урока от вкъщи, защото това ще е непосилно за учителя. За огромно съжаление, това би отнело едно допълнително време, ако в часа се включи и той, и пак няма да има чистата възможност да отговарям и на негови въпроси. За мен не е добро за децата, не е добро особено за децата, които не са с заболявания, защото психическото здраве на децата също е не по-малко важно, а тази социална изолация няма да доведе до нищо добро. Децата са от целия спектър, 3, 5, 7, 10, 11, 12 клас. Изпити и тестове те ще полагат в училище. Именно тогава ще се разбере има ли изобщо успех това обучение. В Столичното управление по образованието са получени 246 заявления за обучение вкъщи по желание на родителите с различни причини. Здравословни на член от семейството, рискова група на член от семейството, възрастни баби, дядовци.
На 21 ученици е отказано такова обучение заради непълни документи. Изисква се декларация, че родителите могат да осигурят необходимата среда и становище от директора на училището, че детето се е учило добре миналата година. Има и родители, които в последния момент са променили решението си. Комисията работеше в залата, дойде една майка и каза: моля ви, искам да се оттегля. Ние тъкмо бяхме на това училище, разглеждахме техните документи. Искам да се оттегля, прецених, че е по-добре да си бъде с децата. Още около 200 заявления са получили и директорите на училища в София, като към тях се насочват молбите на децата с различни заболявания. Тук трябва да бъде представена и епикриза. Молби продължават да се подават и приемат и в момента. Колкото до 15-те центъра за обучение на такива деца, които бяха обещани от Просветното министерство, тях все още ги няма, но и от училището, в което бяха днес, а и от регионалното управление казаха, че те не са и нужни, защото децата, които се обучават от вкъщи, всъщност искат да бъдат, въпреки че са вкъщи, да бъдат със своите учители и в своето училище. Това е от мен. Училище и COVID-19, обобщение на Елиана Димитрова. Благодарим ти. Два тежки пътни инцидента затвориха за няколко часа пътя между Велико Търново и Габрово. При единия на място загинаха мъж и жена. На друг участък от същия път при друга катастрофа пострадаха други двама души. През деня серия от леки пътни инциденти имаше на територията и на двете области. Рано тази сутрин два леки автомобила самокатастрофираха на пътя Велико Търново-Габрово. При първият инцидент в участъка след Дряново са пострадали двама души. При другият обаче на място загива младо семейство. Причините за катастрофата те първо ще се изясняват. Според първоначалната информация, лекият автомобил, който пътувал от Габрово към Велико Търново рано тази сутрин, е навлязал в този остър завой с несъобразена скорост предвид мократа пътна настилка, вследствие на което колата се е преобърнала. Шофьорът и спътничката му са загинали на място. Движението по пътя Велико Търново-Габрово беше спряно близо 4 часа. Пътни полицаи пренасочваха автомобилите и камионите през алтернативни маршрути. След дъжда, който се изсипа в района на Велико Търново сутринта, до ранният следобед бяха регистрирани още и няколко леки пътни инциденти. Призоваваме гражданите с настъпване на есенно-зимния период да бъдат внимателни и да се съобразяват освен с пътните, така и с атмосферните условия и интензивността на движението, защото безопасността на път е отговорност на всички участници в движението. Засилени са и специализираните полицейски акции за контрол на пътните полицаи по местата, където има концентрация на пътно-транспортни произшествия. До седмица започва ремонтът на 52 км от трасето на автомагистрала Тракия край Стара Загора. Това съобщи Иван Досев от Агенция Пътна инфраструктура. В денят започва по БНТ. Шофьорите знаят, участъкът е в много лошо състояние и с концентрация на катастрофи. Първоначално ще се рехабилитира пътното платно в посока Бургас. Сумата, която е отпусната от правителството, е 90 милиона лева. От 3 години участъкът е с ограничение на скоростта от 90 км в час заради пропадания на асфалта. По първоначални оценки и по това, което имаме от проектите, които сме подготвили, около 90 милиона лева ще струва едното платно в посока Бургас. Трасето между село Свобода и Стара Загора е пуснато в експлоатация през 2007 по време на кабинета на Сергей Станишев. В строителството му участват 230 подизпълнители и се отчитат рекордно кратки срокове на изпълнение. За денонощие са полагани по 4700 тона асфалт. Надлезът на джепе линията София-Бургас е изграден за по-малко от 180 дни. Той участък е кошмарен. Специално с този товар, който аз съм ги укрепил здраво, но дори 90 км в час ограничение за мен е невъзможно да карам. Имам чувство, съм на сафари някъде. Съвсем спокойно могат да ми паднат помбите. А от АПИ уточниха, че планираните 3 месеца няма да са достатъчни за ремонта. Участъкът е доста голям. Ние възнамеряваме да почнем неговия ремонт поетапно, буквално до дни. От АПИ за сега не уточняват деталите по разходите и дали ремонтът ще струва по-скъпо от построяването на участъка. Но ако трасето в едната посока е 90 милиона за 52 км ремонтирана магистрала, в двете посоки би трябвало да струва 3,4 милиона лева за километър. През 2007 правителството на Сергей Станишев е отчело, че 1 км е струвал 2,7 милиона лева с ДДС.
Нов пакет от мерки срещу войната по пътищата. От автомобилната администрация предлагат промени в обучението на шофьорите. Целта е да се повиши качеството на преподаването и да се намалят жертвите по пътищата. От бранша обаче заплашват с протести, тъй като според тях идеите са лобистки и много от школите няма да могат да отговорят на изискванията. Още е по темата сега от Тихомир Игнатов. Добър вечер! Добър вечер. От автомобилната администрация предлагат въвеждането на електронна документация в автошколите. Достъпът до системата ще бъде безплатен. По този начин трябва да се пресече порочната практика на места, фиктивно да се изписват часове по теория и кормуване, за да може курсовете да бъдат с по-евтина цена. Според експерти, подготовката на новите шофьори не е на достатъчно добро ниво. Освен това, практиката показва, че най-тежките катастрофи стават в извън населените места. Затова една от идеите е да има и такъв изпит. Подробности нека видим в следващия репортаж. Системата ще осигурява на контролните органи информация за датите и часовете за провеждане на обучението, както и достъп до електронните учебни дневници, учебните картони и контролните карти. В момента един инструктор може да опише, че в един и същи час обучава двама различни кандидати. Това системата няма да го позволи. В реално време ще се води кой инструктор, кой кандидат обучава. Предлага се още преподавателите да са назначени на трудов договор в учебния център, тъй като в момента над 50% работят на граждански договор. Освен това да нямат отнети контролни точки с влязло в сила наказателно постановление. Една голяма част от инструкторите в момента професията преподавател го приемат като хоби и като начин за докарване на допълнителни доходи. Не може човек, който прави нарушения, да обучава кандидатите на правила за движение, като той самия не ги спазва. От автомобилната администрация настояват учебният център да е регистриран като търговски обект, тъй като в него се извършва търговска дейност. Изискването е въведено с цел недопускане на нелоялна конкуренция. До момента лицензирането беше само от Министерството на транспорта, за да се разреши учебната дейност. Сега ни вкарват 4 институции. Противопожарна охрана, изискване за търговски обект. Аз ви питам вас, ние продавачи на зеленчуци ли сме, на дюнери ли сме? Тези шефове на автомобилна администрация да видят колко пъти сме давали сведения за тези фирми, които имат нелоялна конкуренция и как сме им дали предписанията, по които те могат да спрат тези фирми. От бранша готвят протести и определят предложенията като лобистки. И ако в момента има 700 учебни центъра, то от тях няма и 70, които да отговарят на тези изисквания, които са. Което означава, че малък или среден бизнес, една голяма административна брада им се забива във врата. Не искаме да създаваме пречки за учебните центрове, не искаме да фалираме никой. Ние искаме да не се убиват децата на пътя. Общественото обсъждане ще продължи до средата на октомври. Едно съдебно решение, специализираният наказателен съд измени мярката за неотклонение на съпругата на Васил Божков. Елена Динева може да излезе от ареста срещу парична гаранция от 750 000 лева. Според съдебния състав, продължаването на задържането под стража би било необоснована репресия. В съдебна зала защитата на Елена Динева не успори наличието на обосновано предположение, че тя е била част от организирана престъпна група за рекет, изнудване, пране на пари, данъчни престъпления и незаконна търговия с културни ценности. Аргументът на адвокатите е, че вече 6 съдебни състава са приели това. Защитниците твърдят обаче, че след 7 месеца задържане под стража вече няма опасност, ако е на свобода съпругата на Божков да извърши друго престъпление, като попречи на разследването. Съдът прие тези доводи и определи Динева да излезе на свобода срещу 750 000 лева гаранция. Размера на паричната гаранция в този момент е изключително висок за възможностите на госпожа Динева, защото при нея всички имоти са възбранени, вещи запорирани, сметки също запорирани. Според прокуратурата обаче, макар и намалява опасността Динева да попречи на разследването, все още е реална. Сред аргументите на обвинението са продължаващите данъчни ревизии на редица дружества, които съпругата на Васил Божков контролирала, финансови проверки, действия по разкриване на банкова тайна, както и пълен преглед на сделки с имоти и апортни вноски. Разследването е наистина широко спектърно. На лице е разнородна престъпна дейност. Делото е с фактическа и правна сложност, която касае дейността на множество лица. Защитата на Динева ще обжалва с настояването гаранцията да бъде намалена. Прокуратурата пък ще протестира определението и иска от следващата инстанция да остави обвиняемата в ареста.
Конституционният съд реши, лотариите остават държавни. Съдът обяви за недопустимо искането на Висшия адвокатски съвет да бъдат обявени за противоконституционни промените в Закона за хазарта и прекрати делото. С промените от февруари беше въведена забрана друг, освен българският спортен тотализатор, да организира лотарийни игри. По този начин лицензиите на всички действащи оператори бяха отнети. Ако тема с продължение, общо над 7750 тона опасни отпадъци са открити складирани на територията на областите София-град, Плевен, Монтана и Русе, съобщиха от прокуратурата. Според държавното обвинение, те са резултат от престъпна дейност на група с участието на бизнесмените братя Бобокови и бившия заместник министър на екологията Красимир Живков. Според прокуратурата, дружеството на братята е имало изградена рециклираща фабрика, където се преработват акумулатори. В резултат на това се получавали въпросните опасни отпадъци, които остават след обработката на акумулаторните батерии. Те не подлежат на допълнителна употреба и трябва да се съхраняват при специални условия. Тези изисквания обаче били изпълнявани фиктивно от подставени фирми, които също били контролирани от Бобокови, твърдят още от държавното обвинение. Днес Иван Гешев беше в Хасково, където се срещна с прокурорите от окръжната прокуратура и отказа коментар по темата. Протестиращи поискаха оставката му. Здравейте. Няма да коментирам, благодаря ви. Само за буклука това, което излезе. Бях на работно посещение, благодаря ви. Кажете ни, излезе през съобщение на главна прокуратура. Това, което излезе. Кажете за... Елате да ви снимат, елате. Айто ви снимайте. Аз викам за оставка. Снимайте, добре. Кога ще разследвате сериала? Няма да давам изявления, защото бях на работна среща. Въпросът за Гоце Делчев трябва да бъде решен от съвместната комисия. Това заяви премиерът на Северна Македония Зоран Заев в интервю за телевизия Канал 5. По думите му и София, и Скопие са поели задължение да оценят историческите периоди и личности през призмата на добросъседството. Историята е важна и за двете страни, но трябва да бъде отправна точка за изграждане на бъдещето, посочи и Зоран Заев. Той сравни споразумението с двупосочна улица, на която и двете страни имат задължения. Стъпката на Северна Македония е била приемането на обща история, стъпката на България, признаването на два народа и подписване на македонски и български език, както и ангажиментът на София да подкрепя Скопие в евроатлантическата интеграция. Комисията, както разреши въпроса за светите братя Кирил и Методий, Свети Наум, Климент Охридски и цар Самуил в духа на общата история и общото честване, вярвам, че ще намери решение и за Гоце Делчев. Нашата работа е да... Близо 100 са вече жертвите, включително цивилни, при въоръжения конфликт, който продължава трети ден между Армения и Азербайджан за Нагорни Карабах. Оспорваният анклав под контрола на арменци е международно признат като част от Азербайджан. Повечето жертви са военни от самопровъзгласилата се република. Баку не обявява военните си загуби, но съобщава за поне 10 убити цивилни. Съветът за сигурност на ООН се събира по спешност тази вечер за предотвратяване на война между Баку и Ереван. Армения и Азербайджан се обвиняват взаимно в разширяване на бойните действия далеч от оспорваната територия. Сраженията се оценяват като най-тежките от войната в началото на 90-те. Баку заяви, че и двете страни се опитват да си върнат загубени територии чрез контратаки при Физули, Джабрил, Агдере и Тертер, окупирани от Армения райони на Азербайджан, които граничат с Нагорни Карабах. Ереван съобщава за първа цивилна жертва при азербайджански обстрел срещу Варденис, откъдето пък според Баку е стреляно по азербайджанския район Дашкесан. Армения твърди, че цивилен автобус е подпалил при Варденис, след като бил улучен от азербайджански дрон, но пострадали няма. Азербайджанската енергийна компания Сокара увери, че нефтогазовата инфраструктура на страната е подсигурена. Бойните действия се водят близо до тръбопроводите към световните пазари. Германският канцлер Ангела Меркел стана поредният чуждестранен лидер, който в телефонни разговори призова Баку и Ереван към спиране на сраженията. Същият призив отправи и американският държавен секретар Майк Помпео след разговори с гръцкия си колега на остров Крит. С външния министър обсъдихме конфликта в Нагорни Карабах, където и двете страни трябва да прекратят насилието и да работят с съпредседателите от Минската група за възможно най-бързо връщане към преговори по същество. Минската група е създадена от Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа в началото на 90-те за решаване на конфликта. Съпредседатели са Франция, Съединените щати и Русия. Всякакви изявления за военна подкрепа само наливат масло в огъня. Ние сме категорично против и призоваваме всички страни, особено нашите партньори като Турция, да направят всичко за прекратяване на огъня. Кремъл увери, че е в постоянен контакт с лидерите на Армения, Азербайджан и Турция.
Доналд Тръмп и Джо Байден лице в лице. Малко повече от месец преди президентските избори в Съединените щати, двамата претенденти се изправят един срещу друг в първия си телевизионен дебат тази нощ в Кливланд, Охайо. Очакванията са за ожесточен сблъсък между двамата, за който дълго ще се говори. Колко важни са дебатите за победата в изборите за президент на щатите? Отговорите от Джанан Дорал. Една 60-годишна традиция, която продължава и до днес. Телевизионните дебати в навечерието на изборите за Белия дом. Събитие, което през миналата кампания привлече над 84 милиона телевизионни зрители. Тръмп срещу Байдън, действащ президент срещу бивш вице-президент, републиканец срещу демократ. Двама мъже, чиято обща възраст е 151 години, а възгледите им за политиката и живота диаметрално противоположни. Първият от общо три дебата ще е точно 90 минути. Водещия Крис Уолъс, макар и от харесваната от Тръмп телевизия Фокс, е недолюбван от него журналист, отявлен демократ. Претендентите ще говорят по 6 основни теми, по всяка по 15 минути. А те са постиженията на Тръмп и Байдън, Върховния съд, COVID-19, протестите срещу расизма и насилието, честните избори, американската икономика. Неминуемо в хода на дебата ще чуем и тема номер 1 от седмицата. Плаща ли Тръмп данъците си или се опитва да надхитри икономиката, чийто просперитет е сред иначе основните му приоритети? Действащия президент даде заявка, че е във форма, но не е сигурен дали опонентът му ще бъде в съзнание. Байдън коментира, че е наясно, че му предстои тежък дебат с много удари под кръста. Тръмп далеч не се вписва в образа на типичния кандидат. Безспорно е труден опонент за всеки, включително за вице-президента Байдън. Защото е трудно да надговориш Тръмп и да бъдеш по-язвителен от него. Въпросът е, можеш ли да останеш спокоен и да се събереш? Американската история помни случаи, в които дебатите са накланяли везните в полза на един от кандидатите. Такъв е случая с харизматичния, млад и подходящо облечен Джон Кенеди, когато през 60-та година се изправя срещу опитния Ричард Никсън. Той обаче току-що излязъл от болница и с болнавия си вид губи симпатиите на част от зрителите. Според експерти, след дебата в съзнанието на гласоподавателите остава едно. Не кой и какво е казал, а как го е казал. Кандидатите се борят за едно, да създадат силен момент, да имат ключово изказване, без това да изглежда нагласено. Победа на дебата не означава победа на изборите. Потвърждението дойде от Хилари Клинтон, която спечели дебата, но не и Белия дом. Според проучванията, в момента демократите имат чувствителна преднина. Но когато Тръмп и Байдън се изправят очи в очи тази вечер, нищо не е изключено. Използвай сърцето си, за да благодариш на медиците. Това е едно от посланията тази година на Световния ден на сърцето, който отбелязваме днес. Над 2/3 от всички смъртни случаи у нас се дължат на сърдечно-съдовите заболявания, а сърдечно-болните са една от рисковите групи за тежко протичане на COVID-инфекцията. Между 60 и 100 удара в минута. Нормалният ритъм на сърцето. Това са систолните скорости, това са диастолните скорости. Тя е на 84. Сърцето й отдавна се движи в собствен ритъм. В началото на епидемията, както казва, запазила дистанция от лекарите. Но после нямало как. Втори ден съм тук, но за пореден път. Над три пъти по-висок е средният коефициент за смъртност у нас от сърдечни и съдови заболявания в сравнение с Европейския съюз. Затова много лекари са притеснени, че страхът от коронавируса накара голяма част от хората с хронични проблеми да отложат прегледа. Забавяне съответно и на диагнозата, и на лечението. Медиците още в началото на COVID-епидемията посочиха сърдечно болните като рискови пациенти за тежко протичане на заболяването. Вече се обсъжда и дали вирусът в някои случаи не засяга първично сърцето на иначе здрави хора, така наречения COVID-миокардит. Или пък сърдечното засягане по-скоро е в резултат на тежката дихателна недостатъчност, цитокиновата буря, микротромбозите. Бургас е един от градовете, който днес се включи в кампанията за безплатно установяване на последствията върху сърдечно-съдовата система на пациенти, преболедували COVID-19. При над 70% от тях в световен мащаб се наблюдава повишен маркер за остър миокарден инфаркт, казват от Българския кардиологичен институт. Затова съветът на специалистите е да се спазва дистанция и да се носи маска. Изпълняваме всичко. Има защо. Вкъщи я чака 91-годишният ти съпруг Ангел, също със сърдечни проблеми.
Внимавай и вика, че ако стане нещо, веднага ще стане и за мен. Внимавайте за сърцата на любимите хора. Послушайте лекарите и потърсете помощ при първи симптоми. Българската народна банка вади от обращение хартиените 2 лева. Банкнотите от 2 лева престават да бъдат законоплатежно средство. Това ще се случи от 1 януари до година. Новините в развитие следете в сайта ни BNT News.bg, в мобилното ни приложение. Споделя на важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. А мачът на Григор Димитров на Ролан Гарос започна преди минути. Гледайте го наживо по BNT 3. Спорт и времето след малко. Хубава вечер. Виждане.